Здравейте отново от НВК България, от мен доктор Калуян Войчев. Това е трета и последна част на дискова херния. За всички от вас, които не са гледали предишните видеа, за да добиете повече представа, е важно да видите и първа и втора част. Трета част е малко по-екзотични дискови хернии, които е важно да отбележиме, защото, пак казвам, много често стопаните на домашни любимци казват: моето куче се оправи с лекарство, моето се оправи с операция, казват различни варианти и много често се взима решение за лечение на база на опита на някой друг, което е абсолютно грешно. Съветвам ви, не правете тази грешка. Трета част дискови хернии са така наречените свръхостри дискови хернии от тип 3, при които имаме много бързо изпадане на диск, реално експлозия, диска експлозира и това, което се случва, е вътрешната част на диска под високо напрежение удря самия мозък и предизвиква много сериозна травма, спинална травма се нарича, или травма на мозъка. Нещо като комоция в предглавния мозък, по същия начин и гръбначния мозък страда от това състояние. Има още няколко нюанса на свръхостра дискова херния, които трябва да отбележим. Те задължително също така трябва да бъдат диагностицирани правилно, за да бъде назначено правилното лечение. Едното е остра некомпресивна дискова херния. Тогава връщаме се отново на поничката, на крема, т.е. крема излиза, удря мозъка, прави пораженията, но нямаме компресивния ефект, както при тип 1, т.е. нямаме притискане на гръбначния мозък от хернията и от кръвоизлива, който причинява. Другото състояние, което наподобява пак дискова херния и пак се лекува по тотално различен начин, е фиброкартилагенозния емболизъм. Това е състояние, при което диска от вътрешната част на поничката по кръвен път отива и предизвиква нещо като тромб на самия мозък, на гръбначния мозък, нещо като инсулт. Това също изисква тотално различен метод за лечение, подход. И не на последно място е така наречения миелит или вид автоимунно заболяване на гръбначния мозък. То се лекува по тотално различен начин. Автоимунно ще рече, че в един момент имаме бъг в системата. В един момент собствената ни имунна система, клетките, които трябва да ни пазят, не разпознават, в частност мозъка, гръбначния мозък, започват да го атакуват и предизвикват поражение. Много имитира дискова херния, лесно може да се обърка. Така че отново много внимателно преглед от специалист-невролог, назначаване на правилното образно изследване, за да се постави точната диагноза. И съответно вече лечението в такива случаи не се препоръчва хирургичен метод на лечение. Съвсем друг тип е лечението, при което трябва да се осигури комфорт на животното, да бъде обезболено, да се започнат максимално бързо процеси на физиотерапия, раздвижване и грижа самия пациент. Това е едно от състоянията, които не се препоръчва да бъде направена хирургия. Относно възпалението на гръбначния мозък, лечението включва имуносупресираща терапия, т.е. трябва да се използват медикаменти и то в вътреболнична среда е много важно първоначално да се направят, при които да потиснем имунната система, тя да спре да уврежда гръбначния мозък. Това е относно лечението и това е края на трета част. Много бърз прочит на абсолютно всички дискови хернии. Надявам се да сте добили представа, че дисковата херния не е едно състояние, то е вариация от страшно много неща, които могат да наподобяват това състояние и съответно да се доверите на лекари, които са специалисти в тази област и съответно да бъдат направени необходимите изследвания, за да бъде направено необходимото лечение. Отново, ако това кратко видео ви е харесало, ако искате да видите още такива видеа, подкрепете ни, абонирайте се за канала и за всички, които останаха до края, нашата промоционална код, който може да използвате на рецепция, за да получите 20% от прегледа при мен или някой от моите колеги,
цитирайте НВК България, кода, ще бъде направена 20% отстъпка. Благодаря ви.